И така музикален поздрава. И стига од името на Нено за Сони Шејка тројката и поздравява враци. Тошко и Любчо и за башта си, Рамо фамилија, Самуилови. Човека за стро, човека поздравява својата половинка Златка. Хеј! И ни дара кави гастар, оне носи си буденло, она каза дели махалајко, хо, хо, хо. Pero mija que Zlatka, ajde Zlatka, žena mi, ho, ho. Ени даровка ни кастар, капака тумар шере. Од Нено Сони Шејк тројката ще ви накаже всички в маталата в село. Превците којто иска да му излиза на старта, Сони Шејка тројката. Хо! Ако има някој каза, ще ме бие на музиката. Тошко! Нено да олюбчос, ка накажи не от мен. Хо! За најготината жена, за Златка! Let's go! Са! Са! О Нено наказателя и од Тошко наказателя. То цело певците, кај на кела, биларе, биларе, о Нено да од Тошко. Ще ги накаже както си трябва, до сега си мълчага. Хо! И Нено казва, слушайте, ще ви накажа както си трябва. С жена ми Златка се чувствам най-богат. Ще ви накажа яко, аз съм си Нено, от село Певци.